то от тежестта на цветята ще падне терасата. За какво да сложим саксия, за да ми падне терасата? По-добре да си имам, поне да, като излезем да си я гледам, че ми е хубава, така че ми излиза нещо от апартамента. Верно, не мога да седнем на масичка или нещо, защото ще падне. Не мога цвета да сложим, поне да си знам, че си имам тераса, да е някаква като завършена сградата. Австрийците са ни построили Народен театър и това е единствената сграда, която стои от 1724 година. Или там, когато е строена, аз не знам коя година е строена. Няма как да си оправим терасата, защото няма смисъл да се оправи. Разбираш, то аз ще си оправим терасата и ще почне да ми капе вода на главата от съседа. Или аз ще си оправим терасата и кооперацията ще рухне, защото съм сложил подпори, които натежават и то се накланя кооперацията, губи подпочвените води, защото тук всичко е на подпочвени води в София направено. Всичко ще рухне един ден. Това е ясно. Аз не знам защо изобщо хората строят. Това са ненормални хора. Да строиш върху един огромен кладенец вода, това си е обречена история. Ние сме си обречени от както тук се е зародила държава, сме си обречени, разбирате ли? И просто си чакам това да си стане, накрая да си се унищожи всичкото и да изчезне. И нищо няма да правим. И съветвам никой да не прави нищо, просто да се предаде. Защото няма смисъл. Няма смисъл да се поддържа нещо, няма смисъл да се строи нещо, няма смисъл изобщо да се върши работа. Затова просто не трябва да се върши работа, трябва да си оставиш нещата да се разрушат и да си ти е мир на главата и да си така, да си добре. Това е положението. Просто който както може да се спасява поединично и кораба потъва. Бегайте! Ей, Малчо, как се кажеш? Шишко, аз сега да ходиш да ми вземеш едни цигари, ще вземеш, ще кажеш, че папката те праща. Айде да не стане да ти строшим ръката. Лопат.